И както казах, паралелно с това и Меркурий влиза в Близнаци. Той влиза на 3 в Телец и на 16 и на 17 в Близнаци. Тоест той доста бързо ще смени знакът си тук, като отново и Меркурий в Близнаци е във владение. Тоест и Меркурий е в своята най-силна позиция, което също не се среща толкова често. Не във всеки знак нито Марс е във владение, нито Меркурий, което позволява да изразяваме функциите на планетата в най-чист вид или с лекота. Меркурий е изключително добър в това да общува. Комуникацията тук ще бъде на едно изключително високо ниво. Всички, които се занимават с търговия, под някаква форма нещо продават, купуват, препродават или каквото и да е, ще усетят ръст в дейността си, ръст в печалбите с подкрепата на Марс, който ще е в Телец. Повече потребители, повече дори запитвания. Хората, които пътуват, ще имат повече възможности да го правят. Сега дали ще бъде успешно пътуването, като цяло Меркурий в Близнаци е предпоставка за такова, но винаги зависи от наталната карта. Ако тази година имате транзитен Сатурн през трети дом, няма как да ви кажа, че всички пътувания ще бъдат успешни. Дори Меркурий цяла година да стои в Близнаци, но все пак тази позиция е много благоприятна за пътувания, за среща с хора, за обмен на информация, изобщо за комуникация, за попиване на нови неща. Меркурий в Близнаци не обича скуката, не обича да му бъде скучно, еднообразно и еднотипно. Трябва да има движение и разнообразие. Ще очаквам вашите въпроси до още няколко минутки, след което, ако нямате такива, ще приключим. За днес останаха още два важни аспекта, които искам да коментирам. На 22 май ще имаме Слънце съвпад Уран. Да. Уран ще бъде в Казими. Това е едно астрологично понятие, което означава, че Уран ще бъде в точен съвпад с Слънцето. Съответно, това се случва веднъж в годината. Всяка една планета има не всяка една, всъщност всяка една. Дори да е ретроградна, горе-долу за година, има удоволствието да бъде в такъв изключително точен аспект с Слънцето. И знаете ли кое е интересното тук? По принцип, чисто като транзити ще ви кажа какво е значението, но дечицата, които ще се родят на такъв аспект, дори не мога да събера едно смислено изречение, в което да ви опиша цялостната картина на това, което може да се прояви. Това е един от най-силните аспекти, чисто астрологично. Когато Слънцето прави съединение с Уран, Нептун или Плутон, с трите висши планети. Смята се, че тогава се раждат деца, които могат да бъдат изключително големи специалисти и дори гении в дадена област от живота си. Да, те могат да бъдат много странни за хората около тях. Това са тези деца чудаци, които, да кажем, никой не разбира, които ходят самички или си имат някаква група, с която комуникират, но като цяло са малко по-отстранени, защото всъщност вътре в главата им те знаят нещата на едно друго ниво, виждат ги под една такава форма, която просто все едно им е скучно да коментират, да комуникират с техните връстници, защото не са им на нивото. Примерно. Не казвам, че всички деца, които се родят на този ден, 100% ще са с това положение. Зависи и дома, разбира се, и другите аспекти, които ще се навържат, но като цяло, когато имаме Слънце съединение с висша планета, винаги имаме някакво вау проявление. Имам пример такъв в личния си живот. Един човек, който ми е духовен учител, най-добрата ми приятелка, има такъв съвпад. Той при нея дори даже не е толкова точен, а пък нейните виждания за света и като цяло начинът, по който живее, са точно по Уран и по всичко това, което ви казах до момента. Тя не е от тези, които са отстранени или които са чудаци, поне така не изглежда за мен. Има много контакти, много популярна е сред близките си хора, но всъщност е много проницателна и наистина има страхотни виждания. Но когато един човек има в наталната си карта дадена позиция, примерно както в случая Слънце съвпад Уран, и на небето имаме отново такава повторяемост, т.е. по транзити имаме същата позиция, човек я изпитва много по-силно
в живота си. Може за този ден, примерно, да се случи някакво грандиозно събитие, което да бъде огромна крачка в неговият живот. Или възможност. Сега дали човек ще я грабне тази възможност, вече е друг въпрос, но се отваря една възможност, която може да донесе до нещо голямо. И това важи, между другото, за всички аспекти. Независимо дали ще е Слънце съвпад някоя планета или имате Венера опозиция Луна, тогава всеки месец, когато Луната има опозиция с Венера, вие ще се чувствате по определен начин или нещо, което е заложено вътре във вас, ще се изразява по-силно, именно в този момент, когато имаме този аспект на небето. Краси, ти си с асцендент Лъв и Зодия Лъв и Луна в Телец. В каква сфера ще ти се отрази пълнолунието? Трябва да погледна само така за секунда. Знаеш ли си? Да. Ето така, надявам се да ме виждате, тъй като за първ път ще го направя като експеримент сега, дали ме виждате, за да мога да погледна, за да ти кажа, тъй като 12 зодиакални знака и не мога да ги сметна така веднага в коя сфера ще е. Да, при теб ще се отрази в сферата на дома и семейството. Надявам се да съм се виждала, да не е прекъснало. При теб, Краси, може да се отрази в сферата на дома, семейството и най-близките хора, отношенията с хората, с които живееш. Ако си била от началото, знаеш горе-долу какво казах. Може да се разкрие нещо пред теб като възможност или като нещо, което е било скрито в малко по-негативен план. Винаги може да има нюанс тук. Не знам в каква сфера трябва да ти погледа и наталната карта и аспектите, но може да ми дадеш обратна връзка, ако така 14 дни след началото на май месец има нещо по-сериозно, нещо което да го усетиш като знак, като събитие. Не всяко събитие на всяко новолуние се случва нещо или на всяко пълнолуние. Понякога е намек, понякога е усещане, понякога е възможност, понякога си е буквално събитие. Така че при теб ще се отрази в дома. Може да решиш да направиш някаква промяна с дома, в който живееш, с битовата ти среда. Ако имаш дечица, нещо свързано с тях може да е. 4 и 5 дом отговарят и за децата. Аз няма да забравя ноември месец на новолунието в Скорпион, което при мен е в 10-ти дом, няма защо. Се случи нещо толкова уникално, аз още не съм разказвала за него и сега няма да ви разкажа, но в някой друг така удобен момент ще го направя. Сбъдна ми се една мечта, която съм имала от 6 години и мечта, по която нямаше как да работя, защото не зависеше от мен като цяло развитието на ситуацията. Надявах се, мечтаях си, опитвах от тук, от там каквото мога да направя. И с помощта на моя съпруг така ни се отвори възможност, буквално 1 на милион. Не може да си представите какъв невероятен късмет. И това не е случайно, разбира се, в никакъв случай. И така получих това нещо, което го исках толкова много. Но мисълта ми е, че понякога човек чака, аз чаках 6 години, така че хубавите неща и най-големите, най-истинските мечти искат време. Няма как за едно пълнолуние или за една година. Зависи какво е, но повечето неща са така. Но винаги всяко новолуние показва сферата, в която може да има промяна. Или пълнолунието в случая, къде може да има кулминация, завършек и нещо, което да се, както казва, жъне. Вече сме го посяли и сега може да жънем резултати. И последното събитие, което ще коментирам, е на 31 май. Приключваме месец май с пълнолунието в Стрелец. Луната ще бъде в Стрелец. И това е знакът, който е свързан с широките хоризонти. Тук нямаме тайни. Няма да бъде това да видиш нещо скрито, да ти се отвори нещо, което така... Защото Скорпион е малко по-трансформиращ знак по принцип. Той има и хубави проявления, но глобално носи винаги малко тяга. Може да ти е хубаво, но първо ще има нещо, което е по-трудно, което изисква от теб много усилие, например. Докато при Стрелеца нещата са доста по-позитивни. От всички огнени знаци, Стрелецът е най-високият въздух. Това е този, който е най-близко до небето. Знаете, за въздушните те са си във въздуха, като Водолеят се смята, че е така горе, най-висок като позиция, но от огнените Стрелецът е най-възвишеният, най-духовният знак. Тоест и представителите на този знак по принцип са малко или много хора родени да бъдат учители. Може да бъде в някаква сфера от тяхния живот, може да бъде в
нещо, което са взели като призвание от към работа, без значение за какво, но пълнолунието в Стрелец дава възможност да се открие нова перспектива в нас относно нашите виждания. Да кажем, не сме вярвали в нещо, не сме допускали някаква версия за дадена сфера от живота, без значение каква, да не изпадам в подробни примери. И сега с пълнолунието в края на май може да видим, да ни се даде възможност да се създаде ситуация, в която да видим, че всъщност има още неща, които остават скрити от нас, но просто ние не сме ги допуснали и си заслужава да потърсим повече информация. Като знак на образованието и това, че казах информация, разбира се, обученията са изключително добре дошли тук на пълнолунието. Буквално човек може да вземе някакъв вид диплома, да завърши, да има някакъв статут, ако е започнал отново на новолунието в Стрелец. Когато е било новолунието в Стрелец, със сигурност съм ви казала, че това е най-доброто време за обучение, най-доброто време дори да помислите какво бихте искали да учите и на къде бихте искали да се развивате. Сега вече ще имаме кулминация. Тоест, който е направил стъпка тогава, може да има някакви резултати сега. Или ако е започнал да мисли тогава, сега вече да го е измислил. Нали? Да има отново някаква развръзка. Също така, пътуванията. Пътуванията са много характерни, когато имаме Стрелец. Винаги, когато говорим за Стрелец, всеки един стрелец, който познавам, обича да пътува и обича да открива нови неща. Нали? За стрелците ежедневието, това, което е като база, е недостатъчно. Те винаги имат нужда да откриват, да питат. Сега бях отново ще спомена моята приятелка, тя е стрелец, с Слънцето съвпад Оран, бяхме на едно събитие и тя намери повод да заговори човека, който отговаряше за местата. Нали? Смисъл, във всяка ситуация винаги намира начин как да комуникира с някой, как да научи нещо ново. Зададе му някакъв въпрос, който при нас никога не бих се сетила да задам и да се сетя, няма да го питам, обаче тя се заговори с него, човека даже се очуди, че го питат, нали, такова нещо. И продължихме натам. На момент тези неща ни правят впечатление, защото много ме вълнува така човешката природа и мотивите, откъде изхожда всяко нещо в човек. И когато знам наталната му карта, така да кажем добре, и всяко нещо го намирам откъде тръгва. Което ми е много полезно, нали, при работата с другите хора, защото няма как всичко да се знае. Постоянно чета, постоянно уча, за да мога да бъда все по-полезна, тъй като астрологията се развива като наука, както и човекът. Нали, ние не сме тези, които сме били преди 10 години, макар наталната ни карта да е същата. Човекът се развива. Наталната карта е многопластова и има многобройни проявления и възможности ти да покажеш различни твои лица в различна ситуация. И всеки един аспект, който се случва на небето под някаква форма, мотивира твоята натална карта да се прояви. Може да я мотивира с негативен аспект, с опозиция или с квадратура, чрез трудно обстоятелство, трудна ситуация, която трябва да преодолееш, може да я мотивира и чрез подарък, когато получиш най-накрая нещото, което много си искал. И каква е тази закономерност, не знам, но много често така съм забелязала, че по-негативните аспекти влияят по-продължително или просто се усещат така. Докато по-положителните имат склонността да ни кара да се отпускаме, да ни е хубаво, всичко да е окей и да не си даваме много зор да правим нещо и да напредваме и по този начин малко или много вървим назад. Човек, когато не се развива, той не стои на едно място, той върви назад. Така че е важно всеки ден да се прави поне една крачка и поне нещо, което да ни развива. Дали ще бъде физическо, духовно или някакво друго усилие, но е важно да се мотивираме. Така че обещайте си днес, че ще направите нещо всеки ден от 1 май до 14, с което да бъдете малко по-добри. Нещо, което, ако знаете наталната си карта, вижте в кой дом се намира пълнолунието и вижте кое е това нещо. Примерно при Краси, която има 4-ти дом пълнолуние, в Краси при теб, да кажем, може да искаш да
подреждаш дома си по определен начин, или да готвиш вкъщи на близките ти и да се държиш по определен начин. Ако си, да кажем, по-изнервена, да бъдеш много спокойна, или ако работиш вкъщи, да не го правиш, примерно, да не цъкаш на телефона, когато си с близките си хора и някакви такива неща, нали? При всеки според това в кой дом му се намира пълнолунието, да се измисли някаква такава цел, която да се опитва да спазва.